Според навигацията по средата на нищото. Иначе това е завода на Гудрич, дето правят самолетните двигатели. Е там в дъното има един Конкорд паркиран. Кой знае от колко време, като паметник. Знака пречи и дървото не се вижда много добре. От другата страна, ако може, пак ще снимам. Е, че тук има една моторетка на Плендър. То всъщност не е моторетка, то е само кожуха на мотора. И си пише Airbus, Rolls-Royce, Goodrich, така нататък. Че е много интересно. Тук като няма друго. Лутна шарено Сарадов, така да е. Ей, шареното шарено. И една още по-шарена се движи там, а тя за нищо не става и тая.